Хей, как можах да забравя? Какво? Гледай какъв Ерман ме е написала. Шумка, гъби, сирене, сирене. Сиренето се повтаря 2 пъти. Сигурно искала много сирене. Искаш да сготви нещо специално. О, мама! Обичам специалните неща. Специално днеска забрави да напазарувам. Чакай! На комери! Здравейте, момчета! Какво сте се приготвили? И не ви ли е много? Пицаника специал, естествено. Специал? Гарнирана с щедро с финно нарязани доматки, пресни чушки, сочна шунка и хрупкав бекон, малки сладки гъбки и ароматно сирене гауда. Върху тънък плат от фантастично хрупкаво тесто. Това са моите продукти. Има ли нещо специално при приготвянето? Абсолютно нищо. 10 минути при предварително загрята фурна. Всъщност, защо не хапнете? Третата е безплатна. О, мама! Тази специално е за мен. Пица специал от Никъс. Каквото правим, го правим добре. Да бяха ядреналинките по 3 в пакета, ма... На!